Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща Даниел Димов сега ни прехвърля към темата за гумите, като се интересува от това първо как трябва да произнасяме, да казваме означенията на новите гуми. S или C или C, тъй като в Пирели подредиха гумите по твърдост от 1 до 5, означавайки ги с латинската буква C. Не знам как е правилно. По принцип тези спорове винаги са много трудни. Може би C ще бъде най-популярният начин, по който ще означаваме гумите. Всъщност в хода на всяко едно от състезанията те ще бъдат hard, medium и soft, независимо кои три модела от общо 5 са избрани в състезанието. Това може би трябва да ни улесни. Като коментирайки пък темата за представянето на гумите в хода на предсезонната подготовка и изобщо скоростта на автомобилите, тъй като се очакваше, че с промените в аеродинамиката колите ще станат доста по-бавни, а реално не е така. На какво се дължи това? В немалка степен се дължи на факта, че се използват и по-меки гуми спрямо гумите, които се използваха в хода на миналогодишната Гран При на Испания. Примерно най-добрите времена в хода на предсезонната подготовка бяха постигнати с C5, т.е. нещо като гумите, не хиперсофт да речем, но близки до тях в миналогодишната подредба на гумите. Гуми, които няма да бъдат използвани в хода на състезателния уикенд. Но всички искаха да видят какво в крайна сметка е темпото с тях. Така че до някъде разликите идват и от това, че бяха използвани много по-меки гуми в сравнение с миналата година. Плюс, естествено, начинът, по който отборите винаги успяват да се справят с всякакви промени в правилата, ограничения в аеродинамиката, буквално в рамките на месеци. Всички тези елементи, които бяха променени, в малка или в по-голяма степен увредиха силите на притискане, но отборите намериха начин да компенсират тези изменения с изграждането на колите с различни елементи тук и там. И ако примерно сме говорили, че трябва да се загуби 20% примерно от силата на притискане, тези 20% вече много, много бързо бяха наваксани с нови решения, с крила, с баджбордове, с подове и така нататък и така нататък. Тъй че оттам идва и подобряването на скоростта, въпреки че ни очаквахме влошаване на темпото. Но не на всяка писта ще е така, просто има винаги една особена специфика при използването и на гумите, и на аеродинамичните компоненти, и на задвижещите системи, които реално по време на тестовете не са ограничени и така нататък и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно.